идейки да се стеснявате от това, че аз казвам широкия социализъм. Защото, както и други път съм го казал, ние сме социалисти, защото сме социал-демократи. И ние сме социал-демократи, защото сме социалисти. И зато и нашия интернационал се казва социалистически интернационал. Не се стеснявайте от това, че социализма я компрометира като название в 20 век. И демокрацията е компрометирана. Прибавиха и едно народно отпред. Безумие. И десята знае, че демокрация това е власт на народа. И излиза, че народна власт на народа, това е комунистическата диктатура. Като социал-демократи трябва да знаем, че сме не само създателите на политическа България, на културната политическа България, не само на икономическа България, не само на социална България и на културна България, но ние, чрез своите усилия сме се включили в един голям обществен феномен, какъвто е хуманизма. Хуманизма в края на 20 век е усилие да зададе на либералния хуманизъм ново съдържание, да му зададе социално съдържание. Защото като всеки обществен феномен, комунизма съмнени с вековете разраства по обемът на това, което е неговото съдържание. Философите казват, комунизма това е непрестанен възход на умното същество човека, за да се утвърди като личност, осъзнава своите права и задължения в едно все по-съвършено организационно общество.